Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт. Преди да започнем, имам една голяма новина за вас. А тя именно, че от сега нататък видеята ми ще бъдат обработвани по малко по-различен начин, който се надявам да ви хареса. Разбира се, след като изгледате това видео, ще разберете за какво става дума. Преди това обаче, ако искате още епизоди на Майнкрафт, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме зрите всеки ден. Напомням, че аз и Shadow Fox на 500 000 абоната ще си боядисваме косите. Така че изцяло от вас зависи кога ще стане това. А в днешният епизод, както сте видяли от заглавието и от курицата, ще придобиваме супер сили от мобовете в Майнкрафт. Така че каквото убием, ще можем да ползваме супер силите му, разбира се, не важи за абсолютно всички мобове. Преди това да се случи обаче, трябва да си взема оръжия, че някои мобове няма да бъдат лесни за убиване. Ох, тук виждам един вълк, ама за жалост той няма да ви върши работа. Правим една дървена кирка, след което слизам веднага за камъни. Аз мисля, че каменните инструменти ще ми свършат работа. Да. Разбира се, знаете го закона при мен. Винаги трябва да кикна поне веднъж. Каменна братва и една каменна кирка за всеки случай. А, да. Супер кирка си направих. Добре, започваме с лова на мобове. По принцип, едно от първите неща, с които бих искал да започна, беше крава. Обаче никъде не намирам крава, а пред нас видях кон. Така че бързо гаскам този кон. Той ще ни даде скорост. Така че по-лесно ще можем да намерим крави и други мобове. Ела тука, кончо. Не бягай. Не бягай. А така. Еми, имаме тази прекрасна конска глава. И когато и натиснем десен бутон, майко мила, колко сме бързи. Ние сме един истински кон. А, крави. Идеално. Елате тука. Бум! Кравата ми дава пържоли колкото си искам. Ще се самоизям. Между другото, жалко, че в това село няма Iron Golem. Но ако убия Iron Golem, ще придобия Strength 6. Трябва ми кокошка. Ох, тази малка. О, кокошка! Идеално! Вече имаме и кокошка. А! Не! Слотовете ми не бяха празни и не ми даде ефекта. Кокошчица. Ела тука, сладур. Така, бум. Нещо бъгна. Я сега. А, готово. Имаме кокошка. Сега, би трябвало да мога да мътя яйца. Ето така. Не ми трябва, да. И имаме Slow Falling 2. Преди време това беше Feather Falling. Така, и сега с конското и с slow falling-а мога да падам супер бавно и бързо в същото време. Добре, следващата ни цел е да убием Enderman и Creeper. Плюс Iron Golem, ако случайно намерим. Ох, боже господи, къде се набутах? Хо, село? Мале, стискайте палци да има Iron Golem. Айде бе, бързо! Уля-ля! Това изглежда обаче много яко. Даже не много яко, а направо брутално, погледнете. Вие колко са се подобрили структурите в Майнкрафт от мое време. Когато аз започнах да играя на... Колко беше? Майнкрафт 1.2 ли? Дори не си спомням. Има ря... О, има и Iron Golem. Идеално. Така. Сега обаче трябва да се кача малко по-нависоко. Тук дали ще ме пипне? Ох. Не успях да се кача. Добре, и започвам да го пуцам. Ела, сладур. Мой си. Усещам силата вече. Айде. Всеки момент трябва да умре. О! Чакайте да не умра аз. Айде, вече имаме Iron Golem Powers. Бум. И Strength 6. Супер. Сега мога да изнасиля тези вилиджери както си пожелая. Уаншотвам ги. Въй! Добре. Това е мега щупено. Ами остана само да се стъмни и да убием всички мобове от този свят, които остават. А като гледам, това ще бъде скоро. През това време ще бъде добре да си взема наистина една железна кирка, за да се екипирам с диаманти и така нататък. Защото накрая ще трябва да убием и Ендер Дракона. Защото и той ни дава супер сила. Така че давайте да се захващаме за работа. А,
То аз имам желязо. Сега като го убих идеално. Еми остана да намерим диаманти, значи. Опа, виждам крипър. Виждам обаче други приятели. Чакай малко. Пауъра. Бум! Готово, имаме крипър пауърс, който ни дава да експлодираме. Надявам се само да не ни убие. Охоу! Добре, не ни убива, но... ако включим кокошката и гръмнем, е идеална работата. Дали ще можем да взривим дракона? Как мислите? Това ще бъде интересна битка. Какво ни остана Ендермен? Него можем също да го открием в Енда. Или тук. Да, той вече ме видя. Хе-хе-хе-хе! Погледнахте право в очите. Така, взимаме стренд. Бум! Два удара и предполагам умира. Готово, вече може да се телепортираме. Телепортирането явно работи без ендерперлия, просто с цъкане на десен бутон. Така че трябва да бъда много внимателен с това нещо. И остана да търсим диаманти. Също така ще бъде хубаво да се отбия и през недъра преди това. Малко злато също за златни ябълки не бих отказал. Чакайте да се включа кокошката, че... О-о-о-о! Диаманти! Така, дано не е само един. Охо, супер! Не е само един. Колко са? 4 за момента? Толкова. 4 диаманта. Добре, имаме за братва. Още злато. И срещу мен видях още. До което обаче има крипър. Чакайте малко сега да им как ще стане работата. Ето така. Вече имам за една. Охо, още злато. Охо, и лава. Чакайте да внимавам да не падна. Каква прекрасна гледка само бих казал аз. Бягай бе, бягай бе. Гад мръсна. Няма що. Опа, тук горе има. Само един е най-вероятно. Разбира се. Тук някъде няма ли крафтинг тейбъл? Идеално. Събрали сме 66 злато и 32 диаманта. Надявам се да ми стигнат. Ох, нямам да се чука, Макдоналд, тук има печка. Тъй. Започваме с брадва. Броня. Панталон. Обувки. И каска. Добре, стигна ми за абсолютно всичко. Идеално. Трябваше да убия повече паяци за лък. Сега след малко ще го направим. Открих портал, за който ми трябва... за който всъщност май не ми трябва обсидиан. Чакайте малко. Аз ако натруша този обсидиан по аглите, преспокойно ще си го активирам. Айде, готови сме. Отиваме в недъра, за да вземем още умения. Така. Ще ми трябва пиглин. Охо! Ето го този пич идва насам. И той ще ми трябва. Ще изхъбя някоя друга стрела, обаче. Къде отиде, бе, гаден Блейз? Добре, идва. Не. Нещо си брал лайката. Това не свърши добре. Обърках копчето. Добре, имаме Блейз Пауърс. Не! Нямаме Блейз Пауърс. Пълен ми е инвентара. Шит! Това беше много гадно. О, за мое щастие намерих спаунер точно до портала. Газ. Да, да го ваншотна. Добре, супер, имаме Блейз Пауърс. Той трябва да има Fire Resistance. И... не знам какво друго, къде отиде, бе. Знаете ли, че си изгубих портала? Кои неща в момента не ми трябват? Да речем, това за крипъра не ми трябва. Имам храна, така че това за кравата не ми трябва, ще си го прибера. Това за Блейза най-вероятно ще ми трябва. Това за Ендермена не ми трябва, че за малко не ме уби мизерното нещо. И ето така. Да, изгубих си портала, някъде тук беше, ама къде е? Но на нас ни остава да намерим пиглин, който ще ни помогне по принцип да правим всичко, което докоснем в злато. И не знам дали ми е чак толкова необходимо.
Така че, по-добре да се връщам направо, след като си намеря портала. Добре, открихме си го, супер. Еми, отиваме към Енда. Готови за битка. Дъндъра, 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 дън. Малки мишки, разкарайте се от тука. Така. Ами, ще трябва да направим малка магия. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, в Енда, ела. Сега, имаме 16 стрели, надявам се да ни стигнат и да бъдем достатъчно точни, за да му взривим кулите. Еми, започваме. Скачам нагоре. Всъщност кокошката тука ще ми трябва сега. Трябва постоянно да имам Feather Falling, тъй като ако ме блъсне мизерника, ще ме заболи много тежко. Даже аз предлагам да се кача максимално на високо и да скоча. Това ще бъде май най-доброто решение. А всъщност, за да не ме блъска, мога да се заобградя. Ето така. И от тук сега ги започвам. Бум. Едно. Бум. Не го оцелих. Бум. Две. Бум. Три дано. Добре, три. Даже хелт му свалих. Охей! Нагоре, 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 изплюми се, изплюми се. Кошка и кон. Уу! Скачам. Няма да стигна до там обаче. Олеле майко, аз до тук стигнах на косъм. Давайте нагоре, давайте нагоре. Сега се засилвам. Имам още време. Опа, паднах. Демит. Абе, аз тук мога да използвам ендърмен умението. Ендърмен умение повече никога. Аз не знам защо не пробвам това. Добре, работи. Мисля, че така ще ми е доста по-лесно да ги щупя тия неща. Това не гърми обаче така. Окей, натам. Не го оцелих. Айде де. Май го гръмнах. Бум, да пробвам с това там. По-нагоре. Здравей, дракон. Добре, взривих го. Ето натам. Доста бързо ще станат нещата. Нагоре. И това го взривих. Останаха ни само тези двете, ако не се лъжа. Я да видим това колко ще му свали. Това не му свана нищо. Добре. Няма да мога да се възползвам. Ендърмените обаче си ме харесаха. Доколкото видях. Олеле майко. Слагам това, слагам това. Скачам. И трябва да отида до там, за да щупя. Обаче. А, всъщност мога и отгоре. Не мога да го вкарам. Вкарахме го. Добре, вътре. И остана само още едно. Сега ще го направим. Уу! Ям, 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 ям. И директно тръгвам да се катеря, че нещо ме шива. Гаден ендърмен. Гаден ендърмен. Малко по-нагоре, че тези се взривяват много лошо. Не един път съм умирал от тях. То май ме стрелна обаче. Така. Моля ти се. Идеално. Вече си мой приятелю. Трябва да го бия. По крака. Абе. Сваля си му хелт. И то доста стабилно бих казал. Ай, сега ще го убием. Златни ябълки. Приготвени. Така. Правим си една барикада. Това с крипърското нещо няма да го пробвам, тъй като... Просто е ясно, че ще срина всичко отдолу. О, не, не, не! Гас! Кон! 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 Ама айде слезде, маняк! Аз те чакам до утре. Добре. Слезе най-после. Не мога да го ударя. Удрям! Удрям! Ставите! Колената! Абе, доста бързо си го убивам като цяло. А по мия кола ще се разкара. Кацай, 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 кацай. Така. Айде. Бой. Няма да умре. Не го оцелих. Избяга. Ух. Ех, защо Блейза няма умение да лети? Щеше да бъде много по-яко. Слизам.
Това е краят му. Къде ти е кръка, бе? Не мога да го ударя. Умря. Айде! Лека бълък! Оу! Имаме умението на дракона. А какво е то, никой не знае. Хо-хо-хо! Яба! Гледайте колко много кръв имам! Ой, това е много чупено. Мога да взривявам наляво и надясно. Като цяло няма какво да ме спре сега. Въй, всичко е безкрайно. Регенерация. Спид. Леле. Е, това е брутално. Наистина умението си заслужаваше. Еми хора, убихме дракона, станахме мега нацепени. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още подобни на Майнкрафт, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.